Добър вечер, аз съм Галина Петрова. Светът е вперил очи в срещата на лидерите на две от най-влиятелните страни – Съединените щати и Русия. Барак Обама и Владимир Путин очи в очи след година на обтегнати отношения между Вашингтон и Москва. Причината – разногласие по въпросите за Украйна и мирът в Близкия изток. Критиките един към друг проличаха и в изказванията им пред Генералната асамблея на ООН. Цвета Тюлева е в нашия нюзрум с повече по темата за срещата. Добър вечер, Цвете. Добър вечер, Галя. Не е ясно кой инициирал срещата на закрити врата между президентите на Съединените щати и Русия. От Белия дом твърдят, че Москва е протегнала ръка, а от Кремъл че идват поканени. Русия и Америка се съгласиха основно за това, че трябва да се намери изход на гражданската война в Сирия, която предизвика и бежанската криза, пред която е изправена цяла Европа. Как да се постигне това обаче е спорен въпрос, по който Русия и Америка имат различно виждане. Това ръкостискане на Обама и Путин е най-близкият контакт на лидерите от повече от 2 години насам, но обвиненията не закъсняха. С гордост вярвам и заявявам, че много от конфликтите, бежанската криза и военните нападения през годините можеха да бъдат избегнати, ако нациите бяха инвестирали в живота на техните граждани и ако най-силните нации на земята бяха по-добри партньори на тези, които се опитват да се изправят на краката си. Според Обама, кризата в Сирия не трябва да се решава с участието на Башар ал-Асад. На другия полюс руският президент Владимир Путин и иранския Хасан Руани заявиха, че сътрудничеството с сирийското правителство е от основно значение за разрешаване на конфликта. Ние смятаме, че е огромна грешка, ако откажем да работим с сирийското правителство и неговите въоръжени сили. Никой не се бори срещу ислямска държава така, както сирийските сили и кюрдската милиция. Путин допълни, че терористичната война в Сирия е вследствие на нахлуването на американските военни в Ирак през 2003 година. В подкрепа на американския глава, републиканецът от Калифорния Кевин Маккарти се изказа остро срещу политиката на Владимир Путин и каза, че Америка трябва да упражни по-силен контрол. Спрете да позволявате на Путин да определя дневния ред. Спрете да си затварят очите за руската агресия. Време е Америка да се засили и да не отстъпва. И този процес трябва да започне с осигуряване на помощ за Украйна. Срещата на Путин и Обама на закрити врата крие разковничето към бъдещите действия на двете страни в Близкия изток. Срещата между двамата лидери тече и в момента. Надеждите са тя да доведе до план за мирно разрешаване на световните конфликти. Забияйте новините на живо от Нюзрума. Аз съм Цвете Тюлева. Благодаря ти, Цвете. Протести озвучиха улиците около сградата на ООН в Нью-Йорк. Активистки групи скандираха по спорни въпроси за Украйна, Иран и Тибет, докато вътре световни лидери разискваха глобални въпроси. Ралица Василева за протестите от Нью-Йорк. От трибуната на Общото събрание на ООН, американският президент Барак Обама предложи на Русия и Иран да обединят усилията си за разрешаването на сирийската криза. Но отвън се чуваха други искания. Зад мен виждате полифония от протести заради участието днес в Общото събрание на ООН на президента на Русия Владимир Путин, на китайския президент Си Цзинпин и на иранския президент Хасан Рухани. Протеста срещу иранския президент Рухани е организиран от спорната иранска дисидентска група Муджахедин Калк, която твърди, че е истинският представител на иранския народ. Искаме свобода за иранския народ. За това сме се борили вече 34 години. Сред протестиращите беше и бившият американски секретар за националната безопасност Том Рич, който смята, че Америка трябва да помогне на иранските дисиденти, които сега живеят в изгнание в Ирак. Моята държава отправи обещания към тези хора в писмен вид преди много години, но не си изпълнихме обещанието. Под опънатият флаг на Украйна няколко групи протестираха срещу намесата на Русия в Украйна и анексирането на Крим. Ние сме тук да спрем Путин, защото той е заплаха за целия свят. А тибетското общество в Нью-Йорк и Ню-Джерси протестираше срещу влошаващото се положение в Тибет. Те искат истинска автономия за територията. Не искаме Си Джинпин да говори с Далай Лама, да говори с представителите на негово светейшество Далай Лама, да разрешат въпроса с Тибет. Но китайските власти смятат, че духовният ръководител на Тибет е опасен сепаратист, който иска независимост, а не автономия. От трибуната на ООН китайският президент се заангажира да помогне за разрешението на други спорни въпроси,
като предложи военни за мироопазващите сили на ООН и военна помощ на Африканския съюз. За новините на BIT от Ню Йорк, аз съм Ралица Василева.